Добре дошли в часът на Чикс Чик Хикс. Аз съм вашият бивши доживотен шампион от купата Пистан, Чик Хикс. Последни новини. Новакът Сторм затръшна звучно вратата на светкавицата Макуин. Нямаше да ми е по-гот, ако самият аз го бях победил. Момент, случвало ми се. Но да не говорим за мен. Повече ще научим от професионалния числоброец госпожица Натали Точност. Радвам се, че съм тук, Чик. И по-точно казано съм статистик-анализатор. Добре. Е, кой е мистериозният новак Джаксън Сторм? И защо е толкова дяволски бърз? Няма нищо мистериозно, ако погледнем данните му. Джаксън Сторм е от ново поколение високотехнологични състезатели. И за разлика от ветераните... О, кой? Олтаймъри като този ли? Да. Сторм постига максималната си скорост с оптимални цифри. Става дума за техническите показатели. Налягане в гумите, сила на притискане, разпределение на тежеста, аеродинамика. Новото поколение залага на съвършенство. Светът на ралитата се променя. И за добро, ако това ще натрие носа на старата ми дружка светкавицата, нали така, Натали? Ако знам нещо със сигурност, Чик, то е, че този сезон ще стане още по-интересен.